COVID-19 засяга опасно и децата, въпреки че се смяташе, че те го карат по-леко. Лекари предупреждават за трайни последици след прекарана инфекция. Какви са симптомите, за които трябва да внимаваме? Отговорът след малко. И още от темите в Посвета и у нас. Кога ще започне почистването на тоновете буклук в река Искър? При падане на температурите, ако се допусне да замръзне тази маса, това ще създаде огромен проблем. Правителството спешно отпусна средства за почистването. От ареста майката е обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, осъди бащата за домашно насилие. Защо и как в Република Северна Македония беше изгорено българското знаме? Идва ли краят на хартиените касови бележки? Но съм възрастен човек и няма да се справя. За младите, да. Мнението на приходната агенция и бизнеса. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в петък, 15 януари. Аз съм Даниил Михайлов. Рядко, но опасно усложнение при деца след прекарана инфекция с COVID-19. У нас само за 2 месеца при повече от 20 деца се наблюдава тежко протичане на така наречения мултисистемен възпалителен синдром. Най-притеснителното при него е, че причинява остър миокардит и шок синдром, който може да е фатален. В момента деца в тежко състояние се лекуват в болници в София, Пловдив и Варна. Всичко по темата от Майя Димитрова сега. Здравейте! Все още не се знае реалният брой на засегнатите от заболяването. Както казахте, поне 20 деца от края на ноември до сега са получили тежки увреждания, но се предполага, че тези, които са го прекарали в по-лека форма, са много повече. Мултисистемният възпалителен синдром е рядко усложнение, но лекарите предупреждават, че около 3-4 седмици след прекаран COVID-19, дори безсимптомно, детето вдигне температура и не се чувства добре, потърсете медицинска помощ. Но повече в репортажа. Първият случай на мултисистемен възпалителен синдром е засечен в педиатричната болница в столицата. А вчера вечерта там приемат шестият си малък пациент с миокардит. Детето няма навършени 2 години и е в стабилно състояние. При тези деца много бързо се развива този шок синдром, което значи много остро спадане на дисфункция на сърдечния мускул, която води до много бързо спадане на кръвното. Става въпрос за наистина рядко усложнение след прекаран COVID-19, което обаче се диагностицира трудно. Коварното на този синдром е, че той започва след като децата са преболедували от 2 до 6 седмици, средно 4 седмици. Кои деца са предразположени към това? Всички. Има абсолютно здрави деца, които заболяват, има и деца, които имат придружаващи заболявания. При тази свръхреакция на организма към вируса може да бъдат засегнати сърдечната, нервната и кръвоносната система. Имаме хематологични отклонения в кръвната картина, в статуса на съсирване, може да имаме кожен синдром, лигавичен синдром. Ето това значи мултисистемност, реакция от много органи и системи. За какво трябва да внимават родителите? Повишаването на температурата. Почти 100%, 90-100% имат оплаквания от коремни болки и разстройство. И да наблюдават децата с прояви на участено дишане. Именно участеното дишане привлича вниманието на доктор Лисички, когато преглежда 8-годишно момченце. Правеше впечатление много изразената тахикардия. То беше дори когато е без температура, с пулс около 150-160, за неговите 8 години 40 кг. Това е твърде много.
Изследвания показват, че случаи на този синдром се появяват най-често месец след пик на епидемията, както става и у нас. Най-тежките случаи се лекуват в кардиологичната болница в столицата. А в трета градска болница има също 4 деца, още плюс нашите две, които отидаха там. Детето от инфекциозна болница е препратено с менингиална симптоматика, неврологична симптоматика, от Пирогов след коремна болка, много тежка. Това са сериозни състояния. Много сериозни състояния. И те са животозастрашаващи. В университетската болница във Варна вече правят генетично проучване, за да установят реалния брой на децата, развили синдрома. От утре някои присъствени дейности в училищата и университетите се възстановяват с заповед на здравния министър. Това са ученически олимпиади, практики, държавни изпити за професионална квалификация, а във висшите училища практически обучения и изпити. В лечебните заведения се възстановяват приемът и плановите операции. Още по темата COVID, по-късно в новините. И към тема, която продължаваме да следим, майката, обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, спечели от ареста дело за домашно насилие срещу баща им. Районният съд забрани на Георги Трайков да доближава Кристина. Той трябва да изплати обезщетение в размер на 1000 лева. Мерките са за срок от една година, още от Антония Сукалинска сега. Здравейте, нито Кристина, нито Георги дойдоха днес в съда, за да чуят решението. Кристина Дунчева вече втори месец е в ареста, обвинена за убийството на двете им деца, 5-годишният Васил и 3-годишната му сестричка Ивон. Иначе делото за домашно насилие е образувано в началото на месец ноември. На 3 ноември Кристина Дунчева подава жалба до съда в Сандански, в която посочва, че мъжът я тормози системно и психически, и физически, а тормозът продължи от цели 5 години. Две седмици след като тя подава жалбата, децата са убити. Ето и подробностите. Георги Трайков няма право да доближава Кристина Дунчева на по-малко от 200 метра, да приближава домът и месторабота и реши съдът. Трите мерки, които са за забраната да я приближава нея, жилището и месторабота й, е за срок от една година. Каквото и да е решението, е фатално закъсняло. И от тук вече са нашите въпроси към полицията. Ето официално е доказано, че има домашно насилие и от какво е било продиктувано бездействието на полицаите. Георги Трайков отричаше да е упражнявал каквото и да е насилие върху Кристина, дори е подал жалба, че самият той е нейна жертва. Кристина подава своята молба за защита от домашно насилие. Веднага Георги Трайков подава насрещна такава, като твърди, че той е бил на същия този ден обект на домашно насилие от нейна страна, нали, че упражнила такова, че щяла да го изхвърли от тераса и така нататък, нещо, което видно от решението, не се доказа и не се потвърди, а именно обратното. Адвокатът на Георги Трайков Атанас Белички днес е отказал да вземе заповедта и решението, издадено от съда. Скри се и от медиите. Заяви, че ще го получи в понеделник, най-вероятно, за да не тече срок за обжалването, тъй като предполагам, че ще го обжалва. Резултатът от назначената на Кристина психиатрична експертиза все още не е готов. Очаква се тази експертиза да даде яснота около кървавата драма в Сандански от 19 ноември, която коства живота на две невинни деца. Българското знаме беше изгорено по време на карнавал в Вевчани, Република Северна Македония. България осъди този акт, който се случи в навечерието на 29-та годишнина от признаването на независимостта на бившата Югорепублика от страната ни. Вътрешното министерство в Скопие обяви, че издирва извършителя, а президентът Стево Пендаровски определи случилото се като недопустимо и осъдително. Иво Никодимов работи по случая. Здравей, Иво! Първо да кажем какъв е този фестивал, на който за пореден път е горено българското знаме. Добър вечер. Това е ежегоден карнавал в Вевчани. Селото се намира в югозападната част на Република Северна Македония. До момента там публично не е имало антибългарски прояви. Вчерашният неприятелски акт обаче стана повод за ново напрежение между двете страни. Страната ни реагира остро, а властите в Скопие на този етап в декларации осъдиха този акт. Българският посланик Ангел Ангелов подчерта, че освен думите са нужни резултати. Българската национална телевизия разполага с оригинални кадри от подпалването на българското знаме. Но в репортажа те са обработени, защото не желаем да показваме поругаването на националния ни флаг. Го
Карнавалът във Вевчани е тридневен. Вчера е бил краят на събитието, когато по традиция се горят карнавалните маски. Около 15 часа обаче в центъра на селото пламва знамето на Република България. Много опасен рецидив, според мен, тъй като за втори път наблюдаваме такъв факт. Отвратителен, вандалски, варварски би го нарекал. Пред БНТ посланникът ни в Скопие заяви, че още снощи е реагирал пред властите край Вардар. За вице-премиера и министър на вещите работи госпожа Захария ме нареди и аз направих остър устен демарш пред Министерството на вещите работи на Република Северна Македония още вчера с това, че искаме наказание на вибранците и се надяваме да не се повтаря повече случая. Доколкото разбираме от днешната реакция на Министерството на вътрешните работи, избира се лицето, което е го е направило и то е заплашено с от 1 до 5 години затвор. Властите в Скопие също реагираха днес на официално ниво. Външното министерство осъди запалването на знамето на България, подчертава се също, че този акт нанася щети на Република Северна Македония. И президентът Стево Пендаровски осъди подпалването на българския флаг. Палежът на знамето на Република България по време на карнавала в Вевчани е недопустим и осъдителен. Между съседите е необходимо изграждане на доверие, разбиране и уважение. Президентът е много най-висшата функция в държавата, това е олицетворението на държавата, така че се надявам именно от неговите думи да проистекат действията на изпълнителната власт по откриването на извършители. Тоест вярваме на искреността в неговите думи? Ние чакаме резултати. За съжалението им този случай е повторение на нещо, което се случи на 20 ноември в Скопие, където беше също изгорено руското знаме. Няма как да не апелираме и пред властите в Република Северна Македония да се разследват, преследват и наказват в крайна сметка такива актове, защото първия, доколкото поне на мен ми е известно, не бе разкрит и никой не понесе отговорно за него. В репортажи на македонски телевизии от карнавала във Вевчани се виждат кадри и с други антибългарски прояви. На част от тях дори се усмива жеста на страната ни да съдейства на Република Северна Македония да получи ваксини срещу COVID-19. Има и сцени, които са повлияни от повратен прочит на историята от времето на Втората световна война. Всичко това се случва в навечерието на 29-та годишнина от признаването на независимостта на бившата Югорепублика от страната ни. Това ще бъде, може би, и повод да го отбележим, ако не беше вчерашния инцидент с запалването на българското национално знаме по време на фестивала в Вевчани. Антибългарските прояви край Вардар, езикът на омразата и превратния прочит на общата ни история са в основата на проблемите в отношенията между София и Скопие. Вече стана ясно, че точно преди 29 години България признава независимостта на бившата Югорепублика. Какво е значението на този акт от наша страна? Огромно е. Точно на 15 януари 1992 година страната ни обявява, че признава независимостта на югозападната ни съседка от бивша Югославия. Това се случва след дълги разговори на президента Желю Желев с руския му колега Борис Елцин, които са в София. На тези разговори е договорено, че Кремъл ще последва страната ни. Елцин спазва стриктно тази договорка и подписва указа, с който Руската федерация признава независимостта на Скопие на летището в София преди да излети за Москва. Това дава тласък и тогава съседите ни получават признание от много други държави, а по-късно стават и страна членка на ООН под името бивша Югославска република Македония. Продължаваме да следим случая. Благодаря ти, Иво Никодимов, за поредния скандал с Република Северна Македония. И поглед към предстоящите избори. Как ще гласуват хората под карантина? ГЕРБ и Обединените патриоти внесоха законови промени, които ще дадат възможност на тези хора да гласуват с подвижна урна или с специално създадени секции. Текстовете са заложени в закона за извънредното положение. Хората под карантина в домашни условия и в лечебни заведения ще имат възможност да упражнят правото си на глас, предвиждат промените. Затова сме дали правомощие на Централната избирателна комисия да изработи правила, по които тези лица могат да гласуват по реда на изборния кодекс, позволяваш на лицата с увреждания да гласуват с подвижна урна или пък с създаването на специални секции.
Дариткова обясни, че промените са съобразени с опита на страните, които вече са провели избори в условия на пандемия. И увери, че всички мерки ще са съобразени с експертното мнение на здравните власти. ЦИК ще трябва да създаде условия, които да защитят здравето на всички в изборния процес. Като осигури средства за индивидуална защита както на секционните избирателни комисии, така и на участниците в изборите. Обединените патриоти подкрепи този законопроект и станахме съвносители с ясното съзнание, че чрез него ние гарантираме правото на всеки българин да упражни своя вот. Относно искането да се заснема отварянето на урните, броенето на бюлетините и оформянето на протоколите, Красимир Ципов обясни, че няма изрична забрана за това действие в изборния кодекс. Нашите притеснения са свързани с това дали не влизаме в противоречие с изискванията на закона за защита на личните данни. От ГЕРБ отново посочиха, че датата на вота 4 април е скандализирала католическата, арменската, протестантската и еврейската общност у нас, защото съвпада с католическия Великден, а за евреите това е четвъртия ден от Пасха. Дали беше случайно избрана тази дата, защото ако е така, това показва изключително некомпетентност в администрацията на президента, а ако не е случайно, това означава целенасоченост към една точно определена или група от хора, които са разделени за пореден път, този път на религиозна основа. От ГЕРБ не предвиждат промени в изборния кодекс. Католици в България искат промяна на датата на изборите. От община Раковски са изпратили до президента Румен Радев официално писмо с молба за промяна на датата 4 април, която, както разбрахте, съвпада с католическия Великден. Безпокойството има, че няма да успеят да наберат членове на избирателните комисии. И арменците, които празнуват тогава, също предпочитат друга дата. 32 са секционните избирателни комисии на територията на община Раковски, а Веселин Дели Петров е редовен техен член при всеки вод. За датата 4 април обаче той няма да се включи в организацията на изборния процес. Искам да съм при семейството си и да посрещна този празник, да отдам почетта си към Бог и да празнувам Неговото възкресение. Няма как да се подсигурят необходимите 300 души за организацията на изборния ден в Раковски, обявиха от кметството. Действията, които ние сме предприели към сегашния момент, са да изпратим писмо до администрацията на господин президента. Силно се надяваме на диалогичността. Молим го да смени датата на изборите. Поредица от събития включва честването на празника сред католиците. В събота срещу неделя е най-великото бдение, което църквата чествува. И също в неделя вече, в самия ден на Възкресението, всички хора участват в тази служба. Някои от жителите на Раковски вече се колебаят дали ще отидат да гласуват. Чудя се. Ще имам хора в нас и няма да мога. И арменците в Пловдив споделиха, че предпочитат вота да не съвпада с техния празник. В Армения винаги взимаме предвид църковния календар и на големите празници се стараят да няма избори. Никой не трябва да бъде огорчаван. Защото мисля, че всичките тези консултации имаха за цел нещата да бъдат подредени по най-добрия начин. Не съм сигурен, че се е случило. И арменци, и католици се надяват президентът да промени своето решение. Сериозен екологичен казус. Сега прокуратурата започва проверка кой е отговорен за замърсяването на река Искър край Своге. Площа на плаващото сметище, което се образувало до ВЕЦа в града, е 10 декара и даже над 10 декара. Вече 3 дни боклуците, които излязоха на повърхността след проливните дъждове в района, не могат да бъдат почистени. А днес стана ясно, че поречието на река Искър извън градовете не е почиствано повече от 30 години. За да се търси решение на проблема, областният управител на София събра всички отговорни институции и на среща, че свое по-късно правителството отпусна 220 000 лева за почистване на отпадъците. Все още плаващото сметище, което се образува преди 3 дни в резултат на високите води на река Искър, е на водата, както можете да видите и зад мен. От вчера различни институции в държавата започнаха и действия за решаване на този проблем. Оказа се, че не е ясно кой ще се захване с почистването му. Първоначално от ВЕЦ Своге заявиха, че въпреки, че не е тяхно задължение, те ще почистят реката, след като ВЕЦа отново заработи. Днес стана ясно, че машините им няма да могат да се справят с огромното количество буклук, а и не се знае кой ще плати за това.
кой точно ще чисти, кой ще осигури финансирането, как не технически ще се извърши и всичко това трябва да стане час по-скоро, защото при падане на температурите, ако се допусне да замръзне тази маса, това ще създаде огромен проблем. За да започне почистването на реката, първо трябва да се изчисли колко ще струва премахването на буклука, а след това да се поиска и целево финансиране от Министерския съвет. Река Искър, доколкото съм запознат, и не само река Искър, а всичките реки, които се намират в извън урбанизирана територия, не са почиствани може би от над 30 години. Всяка година аз изпращам искане за отпускане на средства за почистване на тези реки. На извънредно заседание на правителството спешно бяха отпуснати 220 000 лева за почистването на Искър до Своге. Намерете вариант веднага да се влезе да се чисти, ако трябва. През бедствено положение вие го намерете и то е такова, като го гледате. За съжаление, пак от български граждани са нахвърляни всички тези отпадъци по деретата. Проблема наистина сериозен. Между 10 и 12 декара боклук, телевизори, хладилници, дивани, бутилки, какво ли не. Спешното почистване започва утре. Каква е картината на други места в страната? Наши екипи провериха речните корита в Пловдивско и Русенско и се натъкнаха на ужасяваща гледка. Екипът ни попадна днес на изхвърлени на брега на Марица мъртви прасета. Само преди месец е премахнато незаконно сметище до пречиствателната станция на Стамбулийски. Идват хора, дето е така закрити. Колите хвърлят. Не мога ги виждаш, вечер идват. Иначе на места в Марица край Стамбулийски е израснала цяла гора. Дърветата са превзели 90% от коритото й. Водата не може да си проправи път и при всеки голям дъжд има опасност от наводнение. Опасността тук е както за пречиствателната станция за отпадъчни води, така и малко по-надолу за депото за неотпасни твърди отпадъци на град Пловдив, което се намира в землището на село Цалапица. За почистването на коритото е отговорна областната управа на Пловдив. От лятото на миналата година обаче очакват разрешение от басейнова дирекция, което се обжалва. Отпадъци има и на река Русенски лом. Просто културата е така. Хвърлят хората. Коритото е почистено с 30 000 лева, след като преди повече от 10 години реката заля къщи, ниви и стадиона в село Басърбово. За другата опасна река, Сараджийска, която минава през село Николово, са заделени 180 000 лева за почистването й. Премахната е растителността от коритото в продължение на 800 метра. При подходящо време ще се почистят останалите 3 км. Направили сме така, че да и коритото да са оголеми, за да може да поема по-големи обеми вода. За премахването на наносите от брега са помогнали и хората от Николово. Затвор и 1000 евро глоба заради превоз на мигранти в Гърция. Такава присъда получи 85-годишен мъж от Бяла Слатина от гръцки съд, макар никога в живота си да не е напускал България. Според близките му сложният казус е започнал след като откраднали документите му за самоличност. Преди 4 години Никола Мичев е обран на пазара в Бяла Слатина. Заедно с портфейла му изчезват личната карта и шофьорската книжка. Незабавно уведомява полицията. Кварталния ми казва: "Чичо Коци, ако имаш дебитна карта, иди да ти я блокират, че ще вземат и парите. 300 лева имах вътре в портмонето, исках телевизор да изненадам жената." Месец и половина след случая Никола, шокиран, разбира, че е обвинен като съучастник в превозване на мигранти. Бус с 22 души, идващи от Турция, е бил задържан в Гърция, а превозното средство, според обвинението, е закупено от Никола в Швеция, въпреки че той никога не е напускал България. Всички хора, които са били там, са задържани. Дори е намерена неговата лична карта в хората, които са били в този бус. Институциите в България съветват близките на Никола да съберат всички необходими данни, оневиняващи мъжа, и да ги изпратят в съда в Гърция. Призовките обаче продължават да пристигат цели 4 години. Сега Никола вече има и присъда от 27 години затвор и глоба от 54 000 евро. Сега семейството разчита на български адвокат, който работи в Гърция. Надяват се на щастлива развръзка.
Три начина за получаване на втора пенсия. Еднократно, разсрочено или пожизнено ще имат хората, родени след 31 декември 1959. Това гласува на първо четене на Народното събрание с поправките в Кодекса за социално осигуряване. Така се урежда изплащането на пенсиите от задължителните частни фондове. Опозицията обвини управляващите, че внася толкова важен законопроект в последния момент и се въздържа при гласуването. 17 000 жени с право на втора пенсия, родени след 1959 година, ще се пенсионират още този септември. С този законопроект хората, които навършват възрастта за пенсиониране от 2022 година до 2025 година, ще могат да изберат начина си на осигуряване до една година преди тази възраст. Тези, които не са прехвърлили партидите си от частните пенсионни фондове в НОИ, а искат да го направят, ще имат срок до 30 юни тази година. Левицата определи закона като защитаващ интересите на частните пенсионни фондове. Той се внася на пожар в Народното събрание на 11 януари за 18 милиарда лева и за два дни се претупва. Комисията за финансов надзор по същество отхвърля този проект, предложен от работна група, както се казва, внесен в Министерски съвет. Председателят на Социалната комисия е категоричен, че всичко е съгласувано с Надзорната комисия. Предложеният законопроект защитава интересите на осигурените лица. Намерен е крехък баланс между интересите на частните пенсионни фондове и осигурените лица. Надявам се, че този законопроект все пак ще бъде приет до края на този мандат, защото не е ясно до септември месец, ако не се приеме този законопроект, какво ще се случи. Според управляващите, законопроектът е навременен и балансиран. 3 години се готви този законопроект, така че не може да се говори за това, че той е внесен прибързано и в последния момент. В резултат на обсъжданията е постигнат баланс и компромис между интересите на всички участници – компетентните институции, пенсионно-осигурителните дружества и социалните партньори. Две пенсии ще са повече от една, убедена е Сачева. И още една социална тема – най-ниските нива на безработица след края на извънредното положение, отчетоха от Агенцията по заетостта. Въпреки затягането на мерките през декември миналата година, регистрираната безработица е 6,7%. По същото време на 2019 тя била с около процент по-ниска. От май до декември миналата година по различните програми в подкрепа на бизнеса са запазени работните места на близо 300 000 души. По мярката Запази ме, само за месец са осигурени минимални доходи на близо 15 000 души, които са в неплатен отпуск заради противоепидемичните мерки. Настъпва ли краят на хартиените касови бележки и ще се промени ли онлайн търговията, ако влязат в сила готвените от НАП нови фискални правила? Въпроси към Николай Минков. Ники, кога можем да очакваме въвеждането на електронни касови бележки и къде? Замяна на хартиените с електронни касови бележки от определена група търговци по техен избор обсъжда работна група с участието на НАП и работодателските организации. Това са хотели, ресторанти, магазини и хипермаркети, които са въвели система за управление на продажбите, интегрирана с НАП. Предлага се още въвеждането на фискална дигитализация при онлайн търговците. Целта е да се изсветлят продажбите по интернет. Вижте и подробностите. Едно от предложенията е хипермаркетите да издават електронни бонове вместо хартиени бележки при плащане в кеш или с банкови карти, а информацията за покупката ще се изпраща по дигитален път. Клиентите обаче имат резерви. Предпочитам хартиен носител. Защо? Защото ми е по-лесно, взимам си го веднага, гледам си всичко, сверявам се още на касата, ако има нещо евентуално да попитам и си отивам. Няма нужда да ходя вкъщи да гледам какво е, какво ще ми покаже екрана. За мен това е трудно, аз съм възрастен човек и няма да се справя. За младите да. Марин Владиков е собственик и управител на ресторант. Смята, че ако бъдат въведени електронните касови бележки, работата му ще се улесни. Където има плащане карта, наистина няма нужда от такива бележки. Но имаме ли физически контакт с пари? Смятам, че трябва да има и физически носител хартиен на касова бележка. Според НАП, електронните касови бележки ще улеснят бизнеса. Вместо да се печатат десетки и стотици хиляди тонове хартии, на определен вид търговци, които използват, например, софтуер за управление на продажбите или имат интегрирани софтуерни системи, ще бъде позволено да издават електронни бонове, които да изпращат по дигитален път на своите клиенти.
НАП и бизнесът обсъждат и нови правила за фискална отчетност при онлайн продажбите. Идеята на софтуерната фискализация пък е на онлайн магазините да се даде възможност изцяло по софтуерен механизъм да отчитат продажбите си в НАП, да генерират документ за клиента чрез сървъра на Агенцията за приходите и този документ да бъде изпращан по имейл, чрез мобилно приложение или по друг дигитален начин. Предвижда се цялата информация от онлайн търговията да се обработва в фискален център, който ще е в НАП. Защото ако е в производителите на фискални устройства, това най-вероятно ще ускъпи процеса. В крайна сметка заинтересованата страна е Национална агенция по приходите и тя трябва да поеме разхода за осигуряването на този фискален център. Целта на центъра е изсветляване на онлайн продажбите. Неговата функция е да верифицира всъщност това плащане и да отчете тази продажба чрез QR код, чрез уникален номер на продажбата. За сега се обсъжда издаването на електронната касова бележка и дигиталната фискализация при онлайн продажбите да са на доброволен принцип. За вакцинирането сега. България ще получи над 12 милиона ваксини срещу COVID-19. Това каза в денят започва председателя на Националния оперативен щаб. Прогнозата на генерал Венцислав Мутафчийски е, че до април у нас ще бъдат имунизирани около 100 000 души. Към днешна дата те са близо 17 700. В следващите месеци се очакват доставки на по-големи количества ваксини срещу коронавирус, обясни Мутафчийски. Много бързо ще бъде прескочен първия етап на вакцинирането, където е фиксирано, че това е за здравни работници, т.е. на първа линия, и ще се премине към другите етапи на вакциниране. Обсъжда се възможността някои от групите в имунизационния план да бъдат вакцинирани паралелно. Но това зависи от количеството на ваксините. Пак искам да подчертая, няма никакъв субективен елемент броя на ваксините, които са в България. Никой не ги поръчва, никой не ги заръчва. Тези неща са определени с един строг регламент. Според този регламент България ще получи над 12 милиона ваксини. Ние може да ги продадем, може да ги подарим. Това е вече наш избор. Но ако ги продадем, трябва да върнем част от парите на Европейския съюз, което е инвестирал в тези ваксини. Мутафчийски коментира и опасенията, че ваксината на AstraZeneca е по-малко ефикасна от одобрените до момента. Ефикасност от 70 и няколко процента, колкото се споменава, защото ние все още нямаме кратката характеристика на тази ваксина, не е чак толкова малко. Грипната ваксина има под 50% успеваемост. Мутафчийски обясни, че натискът върху болниците намалява и се очаква лечебните заведения да получат разрешение да намалят COVID-леглата. Развитие по случая с вакцинирането в Сандански. Лекари и медицински персонал от Югозападната болница заплашват с масово напускане, ако управителят доктор Илия Тонев бъде уволнен или наказан заради вакцинирането на общински съветници и на дъщеря му. Освобождаването му поиска вчера здравният министър. Медиците от болницата заплашиха, че ако доктор Илия Тонев бъде отстранен от поста, в рамките на 3 дни ще подадат предизвестия за напускане. Ние всички сме участници в това нещо. Тук няма еднолична вина. Да се говори за уволнение на лекар в момента на епидемия и когато няма кадри, това е несериозно. Управителят на болницата очаква да получи от Здравното министерство становище за нарушенията, които е извършил. Не се чувствам виновен, че съм употребил всички предоставени ни от рези и дози с ваксина. В списъците на общината за вакцинация включили медицински персонал от социални заведения, детски градини, училища, общопрактикуващи лекари, но част от тях отказали в последния момент. И с оглед на това, че оставах още няколко, трябваше да бъдат подавани още няколко имена, това бе причината наистина те да бъдат запълнени с представители на общината. От болничното заведение заявиха, че не им е предоставена писмена информация за точния срок на годност на ваксините. Аз от РЗИ съм получила искане номер 2, което съдържаше само ваксина 20 флакона, без никакъв срок на годност да ми предоставят. Питах ги, срока на годност до кога е? Те устно ми казаха до 10 и ми казаха пиши до 10 включително. От Здравната инспекция в Благоевград казаха, че предписанията свързани с употребата на ваксините са предадени на болниците при получаване на флаконите. Проверката на Здравното министерство не откри нарушения на РЗИ Благоевград.
Водещото от света, земетресение със сила 6,2 по Рихтер. Удари Индонезия тази сутрин. Загинали са над 40 души. Стотици са ранени. Нанесени са и сериозни материални щети. Пострадали български граждани няма. 1:30 след полунощ. Земетресение със сила 6,2 разлюлява остров Сулавеси. Трусът е кратък, едва 7 секунди, но последствията са унищожителни. Стотици хора са затрупани под срутените сгради, под напора на бедствието. Рухва и местна болница. Виждате какво е останало от болницата. Извадихме две тела, продължаваме да се опитваме да извадим останалите хора, но не знаем дали са живи. Следват около 30 вторични труса, макар и към момента да няма издадено предупреждение за опасност от цунами. Сейзмолози напомнят, че при всеки по-силен трус това може да се промени. Около 15 000 души са евакуирани, няколко селища на острова са без ток. Сравнени с земята са поне 60 сгради. Изказвам съболезнования на близките на загиналите ни сънародници. Предприели сме всички необходими мерки за подпомагане на засегнатите от бедствието. На място работят десетки екипи, които търсят оцелели. Спасителните операции са затруднени от проливен дъжд, който се изсипа над индонезийският остров. Бедствието напомни на местните хора за друго земетресение преди 2 години, при което загинаха над 4300 души. Но в днешния ден имаше и моменти, които отдаваха надежда, като това спасяване на младо момиче, прекарало часове под отломките на своя дом. Новоизбраният президент на Съединените щати Джо Байден представи амбициозен пакет за овладяване на кризата, предизвикана от пандемията, на обща стойност 1,9 трилиона долара. Байден посочи, че в сегашната ситуация властите не могат да си позволят бездействие. Планът включва още 1400 долара към вече раздадените на милиони американци 600 долара, за да може еднократната помощ да достигне 2000 долара. Временните помощи за безработни да се увеличат от 300 до 400 долара на седмица и да се дават до септември. Минималната надница да се увеличи до 15 долара на час. 415 милиарда долара от спасителния план са предназначени за борбата с коронавируса. С около 1 трилион долара ще се предоставят преки помощи за домакинствата. За подпомагане на малкия бизнес са отделени 440 милиарда долара. Планът за борба с коронавируса предвижда да се насочат 20 милиарда долара за ускоряване на имунизацията в страната. 50 милиарда са отделени за разширяване на тестването. С 130 милиарда ще се подпомогне отварянето на повечето училища до пролетта. Пакетът, наречен Американски спасителен план, трябва да бъде одобрен от Конгреса. Дни преди да поеме президентския пост, Джо Байден насочи фокуса към икономическата и здравната криза в страната с над 385 000 жертви на коронавируса. Пред очите ни е криза, изпълнена с дълбоки човешки страдания. Нямаме време за губене. Трябва да действаме и то да действаме сега. Американският спасителен план на стойност близо 2 трилиона долара е част от по-мащабен проект. Той включва и възстановителен пакет, който ще бъде обявен по-късно. Тази вечер излагам първата стъпка. Американският спасителен план ще се справи с пандемията и ще предостави пряка финансова помощ на американците, които се нуждаят най-много от нея. Справянето с пандемията беше акцент в предизборните обещания на Джо Байден. До момента вакцинирането в Съединените щати е ужасен провал. Утре ще изложа нашия план и целта за 100 милиона вакцинации в края на първите ми 100 дни като президент. Байден увери, че високата цена на плана му е оправдана, тъй като ползата от вложените средства ще се усети бързо и те ще предотвратят по-големи икономически щети. А бюджетът на София за тази година е увеличен с малко повече от 100 000 лева в сравнение с миналата. Три основни цели си поставя столичната община с бюджета за 2021 – ремонти, достатъчно места в детските градини и подобряване качеството на въздуха. Още от Санка Николова. 140 милиона лева в бюджета за 2021 година са насочени за изграждане на транспортна инфраструктура. От тях 50 милиона лева са предвидени за ремонти в кварталите и пътна безопасност. Най-голямата реконструкция е на трамвайното трасе по булевард Цар Борис III от Съдебната палата до Княжево. В бюджета са заделени 65,7 милиона лева за изграждане, разширение и основни ремонти на детски градини, ясли и училища. 45 са обектите за нови сгради и разширения на детски градини и ясли. Има сериозно увеличение от държавно делегираните дейности. Те са насочени към увеличаване заплатите на учителите, на социалните работници и увеличаване на средствата за здравеопазване.
8 милиона повече за здравеопазване и 16 милиона повече за социални дейности са предвидени в бюджета. През тази година сме предвидили 1 милион лева, с които да изградим и първата общинска детска поликлиника, че се ситуира в район Възраждане. Средствата са за реконструкция на съществуващата сграда и, разбира се, за оборудване. Инвестиции в метро и електротранспорт, подмяна на стари печки, увеличени средства за миене на улици и обновяване на паркове. С бюджет от около 200 милиона лева за тези дейности, Столичната община ще се бори за подобряване на качеството на въздуха и чистотата в града. Общо 172,5 милиона лева осигуряваме за довършване на първите участъци от третата линия, нови метровлакове и основен ремонт на стари. Очаква се след месец бюджета да бъде гласуван от Столичния общински съвет. И още от столицата, боядисани ли са витражите в сградата на Съдебната палата в София, каквито сигнали се появиха днес в социални медии? От Съдебната палата провергаха информацията и поясниха, че няма никаква намеса върху тях. Заради ремонт в двора на сградата, прозорците са обезопасени с строителни пана и плътни найлони. За това се получава ефектът на затъмняване на дневната светлина, а на места вятърът е откъснал покритието, което засилва илюзията. От ведомството изпратиха и снимки като доказателство, че уникалните стъклописи са в оригиналния си вид. След приключването на ремонта те ще бъдат почистени от екип на Художествената академия. Отиваме в Малта сега. Една от най-популярните дестинации за туристите на остров Гозо са солниците. От 50 години вече 5 поколения добиват морска сол от естествените природни резервуари. Как инвестицията на Европа в околната среда превърна острова в още по-привлекателна дестинация за туристи от цял свят? Това ще ни разкажат Милена Кирова и операторът Станислав Ангелов утре в предаването Европейци веднага след централните новини. А част от красотата на Малта в аванс вижте сега. Там, където морето среща брега, се крие богатство на бели кристалчета. Ние събираме солта само през лятото. Започваме през май и приключваме до края на август-септември. Необходима е добра морска вода, вятър и слънце, което прави магията. Това, което природата ти е дала, може да ти отнеме само за един миг, с няколко по-бурни вълни, например. Урок научен и предаван през последните 50 години в едно семейство тук на остров Гозо. Поколения наред те вече се грижат и добиват сол от тези 350 естествени природни резервуара. Слънцето изсушава водата, солта остава в солника и е готова да бъде извлечена. Идваме рано сутринта, за да избегнем парещото слънце. Така лятото около 5 сутринта ние работим тук и с четки започваме да събираме солта от земята. Занаят и страст. Семейството на Жозефин вярва, че принадлежи на това място. Изхранват се, като продават своите ценни кристали в интернет и в магазина, изсечен в скалите. Това е най-здравословната сол. В нея няма химикали и консерванти. Готова е да се консумира. Това е подарък от морето. И ако в миналото до солниците дори нямало път, то сега Европа инвестира, за да продължи Жозефин. Традицията с убеждението. Днешният ден е подарък. Бъдещето е мистерия. Слънце в Малта и много облаци при нас. След тези горещи морски кадри, Ева Кикерезова в студиото. Здравей! Предстои застудяване. Колко ще паднат температурите? Добър вечер. Да, така е. Днес под нулата беше само в Драгоман, както и в планините на Мусала бе минус 17 градуса. Утре в по-голямата част на страната ще бъде по-студено. След малко обаче във времето ще научите какво показват данните на Националния институт по метеорология и хидрология. Наистина ли миналата година е била една от най-топлите? Благодарим ти. Веднага след времето идват и спортните новини с Нора Шопова. Още новини от днешния ден има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.